Здравейте, приятели на Манистини вълшебства! Нямам търпение да видя какви красоти ще се получат с новите молдове, които си поръчах от Тему и ви показах в предходно видео. Отливаме си сместа, изчакваме необходимо технологично време да стегне и да видим резултата. Какво ще получим? Първо си изваждаме рапана. Отделяме молда внимателно. Ето. Отстраняваме излишния материал. И ето, получава се много красива отливка, която може да се използва освен за аранжировки и за свещи. С морски аромати и нюанси. Котвата, която е в комплект с лодката. Счупих я. Но все пак ще я извадя, за да ви покажа как изглежда. Ще отлеем нова. Съответно пак отстраняваме излишното количество материал, което е останало при отливането. И ето как изглежда. А ето е лодката. Прекрасна е, наистина отговаря на очакванията ми. Корабното въже може да се оцвети в кафяв цвят. Изкоцвата стои уникално. Още сега виждам варианти за декорация с маниста, но ще ви споделя моите идеи в друго видео и с ваша помощ ще изберем с какво да я декорираме. Надявам се, че ще ми дадете идеи. Това е морската звезда. Отделям пак внимателно молда, за да не се причупи, както стана с котвата. Ето я. Външните стени са релефни. Тук може да се използва и състаряваща боя. Смятам, че ще се получи много добър ефект. Пак също е подходяща и за свещи. Ето и малките елементи. Морска звезда, рапан, охлюв, мида, пак премахваме излишния материал и съответно всички тези малки елементи може да бодисаме в различни цветове, каквито искаме и смятаме, че ще допълват нашите аранжировки. Идеални за да допълнят вашия морски декор. Всички тези отливки от серията Море и други мои отливки може да намерите, да разгледате и да поръчате в сайта на Манистини вълшебства bedcharms.eu. До скоро!